Как коментирате разследването, което е срещу вас? Това е една изключителна глупост и потвърждение за това как е възможно при засегнати интереси да съответно да има едни безмислени нападки. Категорично за какво е подаден този сигнал? За това, че съм работил в определени фирми, които имат договор с Министерството. Това се проверява точно за един ден. В данните на Националния осигурителен институт и в Търговския регистър всеки за един час може да провери къде съм работила през живота си. Или категорично твърденията са тотално несъстоятелни. Вчера председателът на Комисията за конфликт на интереси е потвърдил, че никога не съм работила в подобни фирми и съответно решението ще излезе, доколкото знае, през следващата седмица, така че за мен тая тема е приключила. Засегнати лица от реализацията на съответно екологични проекти. Два въпроса да задам. Първи е с... Тоест, значи всеки може да провери и аз изпитвам голямо разочарование от работа на Комисията за конфликт на интереси, която може точно за един ден да провери, още преди 2 месеца или преди 3 месеца, дали съм работила или не. Всеки от вас може да провери, това е публична информация. Но тъй като съм на тая длъжност, съответно си нося и съответния кръст, че всеки може да очерни за всеки глупости, всеки човек. Още повече тук не става въпрос за доказателства, които се събират, които са точни или неточни. Или съм била там, или не съм била. Средно положение няма. Данните на НОИ са ясни, данните на публичния търговски регистър са ясни, така че не смятам да коментирам повече.